Здравейте, YouTube! Аз съм Дани от Minecraft. И днес ще играем новата поредица на Minecraft 1.7.2. И да започваме. Сега ще ви покажа. Нищо. Само да намеря къде ми съдък, който преди малко си оставих. Да, хайде. Добре. Няма значение. Тъп лак, спри се! Здрасти, топки. Значи би за топки имали на дърво. Ти отвън. Да, нищо не пада, но около. Чак, какво? Иде на лайк, окей. Добре! Ще имам малко пълен. Мърсен да пукне да пробват. Ще ги боява. Запаза пълнето. Чакай да ме отсня. И че? Няма да пази нищо напред към... какво да? О май гад! Какво правиш, обучение? Не, аз съм това всъщност. Обучение, приличам си. Ето виж как отстреля. Това си лично мой скин, даже си на име. Да, не беше 14. Пусвам само от Minecraft скин. Където искате да го намерите. Кефи ме, кажете в коментарите колко пъсе. Не да кажете тъпо преседане. Кажете да ме кефи. Не си ми харесва, не знам да вас. Имам нови дървета. Бачи. Не мога да ги гледам тя край как се разхожда. И сега ще ми само на край. Значи. Айде, майка ти. Айде, бе! Също прав. Да, и всъщност вижте. Значи като скочим, вижте какво се става. Айде, бе! Извинете, не знам толкова се толкова. Вижте сега. Айде, бе! Не знам нещо сега. Помага! Видях се лицето и изнъж много близко. Не бе. Съжалявам, че толкова бавно слагам майка ми, но... Скоро ще изтруши с пръста. Тия са новите бързови дъски. Аз съм бързови дъски. Ето вижте как е брезата. Нещо, но... Така. Добре, това ще ми за къщата. Кученце, не, чакай. Искам да си намеря кукъл. Не си това куче. Мапай ми се куче още, ти си вълк. Вълк, който съм го намерил в гората. Кажи, бе. Какво искаш да пампеш? Не, бе! Аз съм го викам. Само да не дойдат тези другите. Господа. И телефон. И така, тук е гадното, че много бързо... Не знам дали е гадно или готино, но много бързо може да си направите боя. Само да те сега ще ти покажа, само да дали... Тук има страшно много... Това е тиквали, което виждам. Какво? Това ще е било някакъв бък. Ладно, много. Ето вижте сега. Това аз мисля за ядене нещо, но не е било. Вижте каква тъпотия. Дават и роза. Розичка, нето там на пития. Тук има някаква страшна. Какво става? Вижте, тук има
има много новици. След това ви давам. Това нещо стана. Така го казах. Така. Всяко едно ви дава различно. Добре. Не всяко е. О, ще видим. Ще шоркнем това по мен. Папа ми дава роза. Та кокошка ми дава кокошки. О! Тъпо. Не бе. Така, това е... Къде е? Това е оранжева. Бора. Всъщност ти може да си правите стъкла, отцветени стъкла вещи сега. Само да ги намеря, ето ги. Например, ще вземем това по произвол и не знаете как се берете стъкла, ето вече има такива новите апдейти. Малко хубави стъкла. И тук нали има много различни видове. Ето го, това е новото дърво. Това е оранжево. Не е толкова готино, но хубаво се. Това не съм го виждал сега. Това е някакъв мръсен дърт. Мръсен дърт. Това е черен. Как ми беше мето? Смърт нещо такова. Има и дарк. Къде беше? Ето го. От обикновени такива може да намерите и черни. Също се само разглежда всичко. Така, ето го новото лед копче. Я да го видим. Никой много разлика. Тук, нали, както видяхте, какво? Вау! Какво? Не, долу, майка. Това не го бях забравил сега. Ето ги глас панели, нали? Пак. Всякакви видове има. Тук си е всичко нормално. Тук пак. Тук е нормално. Мисля, че да. Всичко тук си е нормално. Плошанки всичко. Същото. Тук е същото. Тук са същите. И тук има нови храни. На рибица. Тази риба никога не я яще. Сега ще я покажа защо. Но първо трябва и мляко. Защото не ми се умира. Може да ми се... Къде да иде? Ого. Така. И тука. Какво ми пи демиджа? Бягай се бе църгу. Айде от тука, майко, искай да не покука. Мага, тук има кончета. Искам да го подмия. Така, и вижте сега колко гадно почва да ми се... И вижте как почва така да се... върти екрана, много е гадно! Изчакайте само малко. Така, тук съм пак. И затова това беше чит, сигурно такова. Нали, тук рибите си всички същи. Няма много нови апдейти. Ако това толкова ви интересува. Добре бе, само роза ли ми давате? Мага ти тъпта работа. Кога огъднява бе? Ханга. Не, обикновено се това е. Да, и също това има ни тук преди опците, тук е така. Така може да ви стане. И чуват всички гадни звуци. Може да ви е така. Може да ви е така. Ужас. Още по-голям ужас. Може да ви е така. Още по-гадно.
Може да ви е... нормално. Това се по-светля. Това много го мразя. Иначе само... Причем от една игра бях много е гадно. Ще се представям, мога кончета такива са гадни. Да, точно това се знае. Това е необратно. Така много се... Много ме трудно. Това е негатив. Негатив. Стига. Тука... Не знам какво е това, но не искам да го спробвам. Така, това си. Какво? Да. Много важно от тях, когато мръднете, всичко бе като размазан. Това е размазан. Само искам да размазан. Това е да го намеря. Само това е оригиналното. И вече тази вечер трябва някъде да се направя къща. Така. И това защото е мравно. Абе! Айде няма точно. Бати тъпата тревичка, кой е тупа? Що толкова, бати? Бати тревата, бати! Тези песничка още не помогна. Аз съм доволен какъв вълк. Това не... Кажете, наистина, това не би ли прилича на някакво... това също, че двете... Кажете в клипа да не ви прилича на някакви мечета. Долу. Ако се чуете на какво играе на фар. Да знам, трябва ще ги разделя. И това свърши, както винаги, да. И за това ще почна. Няма да е много стил, но няма значение. Да, ето го, вижте. И вижте как вече така включи. И само да си довърши къщата и ще спираме епизода. Айде, бе. Добре, също точно в този епизод. И всъщност мисля тук, като прекарам... Какво? Добре, няма значение. Много грозно стана. Абе, тъпи. Пак да казвам, тъпи зомбите. Какво свърши ми дървото? Така, много хубаво, свърши ми дървото. Това ще е за този епизод. Айде, чу.